الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ليس عليكم هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ये आयात जो मैंने तिलावत की हैं тези стихове, които рецитирах от главата Бакра, са стихове, в които да ятваме парите си по пътя на Бога и за ятвата и в постоянно със една връзка Бог разказа тези неща
превод на тези стихове е това. Пример на онези хора, които харчат своите пари по пътя на Бога, е такъв пример за един семе, който ще излиза 7 неща от него и ще има 100 семена от това и може Аллах да дава повече от това. И Бог е, който възсезнаещ. И в другия стих каза, че онези хора, които своите пари харчат по пътя на Бога и каквото те харчат и не обвиняват, давайки болка на другите, и техния благодат е пари техния Бог и те няма да имат страх и нито те ще имат някаква болка. И след това каза, превод е това, че пример на онези хора, които своите пари, искайки радостта на Бога, харчат и да имат твърди стъпки по пътя на Бога, и това е една градина на високо място, където има силен дъжд. И така дава много плодове. И ако няма силен дъжд, тогава кратък дъжд е достатъчен за тази градина. И Бог е, който е възсезнаещ. И в другия стих каза, че дявол ви дава страх, ще станете бедни и ви, но Бог дава, обещава на вас, че ще ви прощава и Аллах много раздава и той е възсезнаещ. И след това Бог каза, че това не е задължително ти да напътстваш на тях, но Бог може да напътства на онзи, на когото на него му е угодно. Ако ще харчете по пътя на Бога своите пари, ще имате благослови на Бога. И каквото вие ще харчете, Бог ще ви даде обратно на вас и Бог ще ви пази. И след това каза, че онези хора, които харчат своите пари през деня и през нощта, скрито и навън, за тях ще има благослови на Бога, пари Бога за тях. Те няма да имат страх и нито ще имат болка. Обещание Масия алейхиссалату вассалам за жертва за парите каза, на едно място каза, аз отново и отново, който посветвам, че да харчите по пътя на Бога, това е чрез заповеда на Бога, ислям. И сега другите враговете религии обвиняват на исляма, те искат да унищожават на исляма в света. Когато има такава състояние, тогава за развитието на исляма да не напредваме. Бог за този цел и направи този джамаат. Затова за развитието на да опитвате, това е заповеда на Бога и така ще подчинявате заповедите на Бога. Тези неща са от Бога. Онзи, който ще даде по пътя на Бога, каза, че много беркат ще има за него. В света той ще получи много неща и след смъртта и ще има благодат за него. И колко спокойствие ще има за него. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, Бог каза на него и дал на него този джамаат, който са праведни хора, които слушаха неговия глас и подчиняваха на него и дадоха жертви. Затова тези жертви, обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че много голям част на нашия джамаат са бедни, но съм благодарен на Бога, че въпреки че този джамаат е на бедните хора, но гледам, че те са истински хора и имат милостив и за нуждите на исляма, мислейки, колкото е възможно, те харчат по пътя на Бога
Бог на този джамаат на обещания Масия алейхиссалату вассалам, на членовете на този джамаат, а не само в неговия живот, че те напредваха в ятвите и в предаността, но Бог също, както той е обещал, преди 130 години, той основавал този джамаат. След 130 години в този джамаат има такива праведни хора, които ятват, и Бог раздава тези хора на джамаата, които за религията, колкото те имат сила, и понякога повече от своята сила, колкото те имат, те ятват. И тези степени ниви те изпълняват и получават от тези обещания, които Бог е обещал в Корана. Тази ниво, това ниво, с благословението на Бога в света, само и само онзи джамаат, който е направен от обещания Масия алейхиссалату вассалам, тези примери гледаме само в този джамаат. И след сега няколко примери ще ви разказвам. Тези случки са от различните държави, от различните хора, които изпълняват това обещание, че ние ще правим нашата религия над светския живот и винаги са готови да ятват своите пари по пътя на Бога. В първата случка от Камерун, там мисионер пише, когато в Western Region Марта отидохме за Техрик-и Чанда, шеф Усман прибра на всичките членове на село и каза, че мисионер, че той е дошъл за Чанда Техрик-и и всичките трябва да участват в тази ятва за парите. Защото преди 2 години шеф каза, че аз бях сам и няколко 2 и 3 се молихме в джамия, но от когато джамаат Ахмадия е основан и ние приехме този джамаат, от тогава нашата джамия е пълна с молещите и понякога те нямат място в джамията да се молят. Те се молят навън. Те за тази много голяма промяна само и само чрез джамата Ахмадия, който е дошла тук. Затова ние трябва да участваме всичките неща на джамата. Тази революция, която чрез Ахмадия джамата имат, че те повече се молят, напред в молитвата и така и напред в жертва за парите. Това е едно необикновена революция. И старите Ахмади трябва да се обръщат внимание към това, че те не се обръщат към молитвите и въпреки, че те са богати, те не раздават така пари, както трябва. От Камерун Абу Бакър мисионер каза, че в Камерун един много далечно място отидохме за Техрик-и Чанда и във всяка къща отидохме и на новите Ахмади казахме, дайте чанда. Един нов Ахмади Усман Сахиб каза, миналия път, когато вие казахте за чанда, данъка закат, той каза, че аз мислех, че 100 000 сифа ще ятвам. И след няколко дни моя син каза, че той иска да работи в данъците отдел дани, но там трябва много пари. Там също заради работата те дават пари на хората. Аз казах на моя син, че аз съм беден човек. Аз не мога да направя нещо за толкова пари. Аз имам сам 10 000 францифа. Това ще дам в Техрик-и. Затова отивай и давай интервю. Бог ще помага на теб. Усман Сахиб каза, че аз дадох тези пари по пътя на Бога в чанда
И след няколко дни моя син се обади, че той има успех в интервю, той ще има работа. Че Бог променил на сърцата на офицерите, че другите, които дадоха, те нямаха работа, но той син, чрез молитва и ятва по пътя на Бога, Бог му е дал тази работа. От Гамбия Амир Сахиб пише, че в Нями дистрикт за Тарикадит беше програма и казахме, че халифа каза, че всичките новите Ахмади трябва да участват в тази данъка закат и всичките хора в събранието те дадоха чанда. Една жена koja Baya Sahiba каза, че в събранието тя имаше само 20 даласи пари и тя даде тези пари, които тя имаше пари, когато ще има някаква проблем, те ще харчи. Тя каза, когато тя пристигна в дома, един гост даде на нея 500 даласи. Другия сутан тя пак дойде в джамия, 50 даласи тя дава повече по пътя на Бога, че Бог така да на мен тези пари. Това обещание на Бога, че той ще върне тези пари обратно, така увеличава нейната вяра, но тя не е ятва с това намерение, че повече Бог ще ми даде, но Бог не е правил заем. И в Бенин от Риджен Бойко мисионер каза, че в този град сектори Мал който той работеше, той мотоцикл имаше с 3 колела, който някой крадал. В Африка, когато някой краде, тогава човек не може да го намери обратно. Всичките приятели, когато дойдоха и съжаляваха, че някой крадал, той казваше, че аз уповавам на моя Бог, аз съм беден човек. И чрез този мотоцикъл докарах пари и дадох пари по пътя на Бога. И може би някой има повече нужда. И за няколко време Бог му даде този мотоцикъл на него, че той да изпълнява своята нужда и да се върне. И слушайки това, хората каза, че той много има болка, затова той не може да правилно мисли. Но той да подчинява заповедите на държава, той отиде в полиция и седна в своя дом. След 2 седмици неговия съседник, който също имаше мотоцикъл, на Бани Усайб той каза, че аз гледах вашия мотоцикъл, че някой променил свят, тогава казахме на полиция. И така полиция каза да карате и документи на този мотоцикъл. Този човек, който имаше мотоцикъл, той лежеше. Полиция каза, в 2 дни трябва да поправи мотоцикъл и в новия свет трябва да даде и да се върне на този човек, който има. И така този мотоцикъл се върна при него. Той отиде веднага в Мишнаус и каза Селат Сръчка и също каза, че аз сега ще дам чанда за Тарикадит. Аз отивам да работя и в тази седмица, който имам пари, ще дам по пътя на Бога, защото с беркат на харчане по пътя на Бога този мотоцикъл е върнал Бог на мен. И в една седмица 12 000 франк сифа той даде по пътя на Бога. Това е уповаване в Бога и това е един много хубав пример за вярата в Бога. В Индия
инспектор Тарикадит господин Шахаб пише, че Джамат Ахмадия Чинта Гунта едно момиче София Бегам изпрати съобщение с брат си, когато бях малък. Отидох в събрание с майка и слушах речи на учените хора, когато муслим Мауд разилата лано основавал Тарикадит и каза, жертвете в този тарик много юни дадоха бежутите си на халифа. Когато слушах това нещо, аз също имах желание в своето сърце, че аз щеше да имам бежути, ще ги дам по пътя на Бога в Тарикадит, но съм бедна и не беше възможно за мен. Но сега имам малко злато от моя майка, тя е починала. Не знам след това ще имам бежути или не. Той е каза на нея, инспектор Сахиб, тези хора, че ти щеше да мъжеш, но имаш нужда от тези бежути, но тя каза, че тя дал пари за тези бежути по пътя на Бога в Тарикадит. В Америка също казах и много пъти казах, че бедните те дават по пътя на Бога, но богатите, които имат луксоза, те трябва да гледат себе си дали ниво на тяхната жертва са такава, където Бог казва на тях, че такива нива трябва да имат. И така и пророк каза от Индия, инспектор Тарикадит Суба Карнатик пише, един приятел, той трябваше да даде 2500 по пътя на Бога. Помолихме на него, че свърши година, няколко дни има. Това той каза, че няма дъжд от 3 месеца и нямам работа. И не гледам откъде ще дойдат пари. Аз казах на него, че правете намерение, че се молите на Бога. И отидох в другия град. През нощта, когато се върнах на същото място, той също дойде в Мишен Хаус и даде всичките си пари. Аз казах, че толкова бързо как стана това. Той каза, това намерение, бъркате от това намерение и благословите на Бога. Се молих и един човек щеше да се трябваше да върне моите пари. И от много месец отидох при него, той не върнеше. Но веднъж той дойде в моя къща и се върна моите пари. Муса Дарусалам Джамат най-праведен член на джамата, той работи в офиса. Всяка година той опитва, че от себе си, от фамилията си, Тарикадит. Преди Рамазан той даваше, но тази година, че той нямаше възможността и не даде пари, и той беше много притеснен и се моли, че Бог ще прави нещо за мен. На Байрам каза, че той от джамата получава иди. Това тези пари, които джамат даде на него, той каза, че от това той ще върне, от този подарък той ще даде по пътя на Бога. Но когато той гледа, че това, което обикновено даваме, че ако той цяло той ще даде по пътя на Бога, пак нямаше всичките пари. Той пак се моли, че Бог му даде, че както той обещал, толкова той да даде по пътя на Бога. Каза, че в този път, когато това, което той имаше подарък от джамата за Байрам, това беше повече пари и той така дал всичките пари по пътя на Бога. Моско от нашия мисионер Ризви Сахиб пише, един нов Ахмади, Дадун Сахиб, и от далечно място на Русия
2017 година той прие Джамати Ахмадия. В тази година през март той дойде в Моско за една седмица да се срещне с Ахмадите и да има възпитание за него. Той е много бедно семейство, няма пари и много трудности има заради бедността. Когато живееше в Моско, след Иша намаз, разказахме за него за системата за парите на джамата и благословите и казахме дайте малко пари по пътя на Бога. Той е много беден човек. Мислихме, че ако 50 рубел ще даде, то е много голяма жертва. Другия ден след фаджр намаз дате рекли в кредит 2000 рубел той даде по пътя на Бога, че приете от мен този чанда. И също много съжаляваше, че преди защо не дадох чанда и защо толкова закъснях. От една година съм Ахмади. Мумалик пише, това беше много голяма жертва, защото той беше беден. Те са тези примери за жертва. За тях обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че очудвам, гледайки на тяхната преданността. От Моско мисионер пише, че той е член на Джамаат Моско, в различните отдели работи, където сега той работи. Той каза, че давайки интервю на това място, хората казаха, че няма да увеличаваме заплатата. Тази заплата, която ще в началото ще дадем, това ще е постоянно ще бъде. Ако това е добре за вас, тогава да трябва да работиш, иначе да не работиш. Той каза, че аз започнах работата след малко време. За тарике диди вакфе дид беркатите слушах от джамата. Аз постоянно дадох чанда в тези тарикат. След няколко дни организацията повика на мен и не разказваха нищо. Преди беше 5, които имаха заплата в 5000 рубел, каза повече. След малко пак викаха и пак 2000 рубел увеличаваха заплатата. Тогава имах доверие. Това е само и само беркат, че резултат, че харчах по пътя на Бога. Иначе в съветския няма такива примери. Когато разказвам тези неща на някои неахмади, те не разбират това нещо. Но Хазрат Имам Мехди алейхиссалату вассалам, онези, които вярват в него, той с много добър начин разбира, че чрез благословите на Бога, Бог дава този бъркат на него. От Бенин, регион Лала, мисионер пише, от регион един джамат Банджи, където алхамдулилlah има джамията на джамата, президент джамат, който работи Илязо. Той казахме, дайте повече за тариките. Той обещал за повече чанда, но каза, че нямам работа, зато няма възможност. След това президент се обади, че 10 000 франк ще дам по пътя на Бога. Дайте мен рецепта. И когато обещах, Бог е благослови на мен, имах работа, която преди обещах и сега имам работа и сега ще дам тези 10 000 по пътя на Бога. И давайки тези пари по пътя на Бога, той каза, след 15 дни, пак той се обади, че много благослови имам на моя Бог и толкова имам, че не разбирам, че ще свършим своята работа на време или не. Много голяма работа имам и то е само и само чрез жертва по пътя на Бога, който дадох пари по пътя на Бога, както Бог много повече раздава, както той обещал и веднага раздава. Мали, нашия мисионер пише, от Сигурижен, една сляпа жена изпрати пари
И също каза, че всяка месец тия ще изпрати своите пари в Mission House. Когато питахме защо, тия каза с някои хора, Бог се обръща тяхното внимание към ятва, че да им благослови. Тя каза, предведени в съня гледах, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, аз в видение спия и обещания Масия се събуди на мен, каза, давай по пътя на Бога парите в чандата рекедит. В съня отидох в Mission House и 5000 сифа дадох пари и след това се събудих. От Буркина Фасо, Мубарак Мунир, мисионер пише, от Пего джамаат един на Праведен Ахмади, Алхач Ибрахим, негови двама синове бяха болни, но нямаха лек. Един наши мисионер, дайте пари по пътя на Бога. Колкото той имаше възможността, той дал по пътя на Бога и се моли, че Аллах прие моята ятва и дай лек на моите деца. След няколко дни с благословението на Бога, неговите деца имаха лек. Един син сега има пълен лек и другия син също има лек. Той ще има доверие, че Бог е приел неговите ятви и тези благослови той има чрез тези ятви. Буркина Фасо от град Боко, сектор Васият каза, че всеки месец дадох Васият чанда, но тереке дид вакфе дид късно дадох. Един път, когато той слуши моя проповед, след това мислих в своето сърце, че преди да свърши година ще дам цялата чанда и той гледа в съня, че той носи един човек, който има бяла облекло, той дава ключ на мен, но след няколко дни моя брат се обади, че пригответе за хаджлак, аз ще дам всичките пари. И така той ятви по пътя на Бога и така той прави хаджлак с благословите на Бога. От Германия тереке сектор пише, Бокън джамаат в тереке ди чанда, той даде повече 900 пари. Този каза, че когато обещах, следващия ден, когато отива в фирма, че човек каза, моя работодател каза, че ще дам всеки месец 100 евро повече. Той каза, че аз имам доверие, че Бог ще ми даде тези пари, че не знаех, че в 24 часа той ще даде обратно на мен тези пари. В Германия секретар Кедит пише, за асайлъм един човек беше много, имаше проблеми, когато се обърнахме внимание да даде по пътя на Бога пари и в тереке Дид да плати. След няколко дни този приятел каза, че така вие се обърнахте моето внимание за чанда тереке Дид. Аз 100 евро обещах, тогава имах само 20 евро и след това дай 20 евро веднага дадох по пътя на Бога и се върнах в дома. И където преди работех, там се обади, че трябва да имаш малко пари от нас. Аз мислех, че това 300-400 ще, когато получих пари и сложих в джоба си и не ги броех. И най-първо 80 евро дадох за кредит и когато извадих другите пари, имах другите пари, когато гледах, че оттам 1000 евро получих оттам. 100 евро обещах по пътя на Бога, Бог се върна повече от 10 пъти. Преди слушах тези неща и мислех, че Бог наистина така отнася със своите хора, но сега имам опит. Every cost, мисионер пише, за чандата рекредит, отидохме на едно място, но Ахмади са джамат. Преди една година те влязоха в джамата. В това село
произнасях реч за Техрик-и-Дид, селти за Техрик-и-Дид казах и повече казах, че Халифатул Масих каза, че всичките членове трябва да участват в този чанда. Следващия ден след фаджр намаз хората, колкото имаха възможност да дадоха чанда, имам Маджид също участва в това и от своята фамилия за Техрик-и-Дид чанда той дал. И след това 6 годишно момче 100 франка взе, че той каза, че това е моя чанда. За малко дете много харесахме, че той е малко дете, но колкото има желание да харчи вътре на Бога, нека Бог ятва на тези новите Ахмади да приема техната ятва и да им дава благослови в този живот и следващия живот. Обещание Масих алейхиссалату вассалам на едно място, че един ходжа в джамия каза за ятвите по пътя на Бога. Там беше негова жена, слушайки тия и отивайки в кошта, всичките си баюта тия даде за джамията. Този молви каза, че това беше за хората, за не теб. Ти не трябва да ятваш. Но тук този джамаат, който за обещание Масих алейхиссалату вассалам, молви и техните деца с много желание участват в Индонезия. Има пример. Там една жена пише, Суфия Сайба, 2014 година, от християнството превърнах в Ахмадия муслим и след когато стана Ахмади, много послуваха на мен и унияваха на мен. Семейството мислеше, че аз не съм част от тяхното семейство, но много имах обич от моя джамаат и се уяних, мъжих със един Ахмади. В една катастрофа имаше и моя мъж чупи крака, лявата ръка. Тя каза, че аз бях бременна и така започваше новата година Техрик-и-Дид. Аз питах колкото има обещание. Той с много доверие каза, че кази 500,000 индонезиан пари. Това има много голям пари за техните хора, че защото следващата година ще имам работа. Тя каза, че много чудвах, че той не може да стои на краката си, как той ще има работа. Както той казах, аз ще това обещах в джамата. Много бързо мина времето. Дойде време, когато година свършеше, много имаше притеснение, че моя мъж не работи, откъде ще дадем чанда. И се молихме на Бога, че Бог показва своята сила. И в една приват фирма моя мъж има и така дадохме всичките пари по пътя на Бога. От Индонезия една жена пише, Балди Сайба, че в предишния Рамазан нашето семейство имаше един проблем. Моя свекър беше болен и той отиде в болница. Толкова болен беше, че той отиде в ICU и не мислихме, че той няма да живее. И след това тя помни моя хутбе за Техрик-и-Дид, благословите на Техрик-и-Дид. Всички цялото семейство се събирайки решаваха, че ние в този Рамазан месец 100% ще дадем Техрик-и-Дид. И те дадоха тези пари по пътя на Бога. И след това написаха на мен за молитва. Тя каза, че са благословите на Бога. Чрез тези молитви и за ятва по пътя на Бога, моя свекър стана здрав и след малко лекарите казаха, че той да отиде в дома. Когато това разказахме на съседите, те много се чудваха, че как е възможно това, че толкова болен беше той, който пристигаше до смъртта, той се върна обратно от Великобритания. Бърмингъм Център Джамаат президент пише, че 1500, че бяхме назад от таргет,
имаха няколко малко време, няколко часове да свърши. Казахме на различните хора. Един човек, който преди даде 2400 пон, той каза, че той повече ще даде, 1500 пон ще даде. Той не беше в държава, онлайн той плати тези пари. Той каза, че този ден, когато той плати, следващия ден от Tax Department, той получи 6000 паунд обратно, 4 повече дали него. Бедните хора, които ятват, че как Бог отнася към бедните от Брунди. Наши мисионер пише, че в миналата година нови джамаат отидохме в Гиханга. Там един нов Ахмади приятел. Казахме колко е важно чанда да дадеш по пътя на Бога. И казахме, раздавай по пътя на Бога. Зисаев каза, че сега нямам пари, но в нашата къща имам едно дърво и продавайки плодове на този дърво ще дам чанда. Това тези ятви, които в миналото време градахме, имаме тези примери сега също. В 2-3 дни в 1000 брунди франк той продаде и сели всичките пари дал по пътя на Бога. След това той каза, когато продадох плодове и дадох чанда, толкова беркат има от това дърво, много повече има плод, който от 4000 или 45,000 брунди продадох. Конго, Бразил, мисионер пише, един приятел ма види, неговия син беше много болен. Когато отидохме да даде пътя на Бога пари, и също се молихме, че от бъркат на този чанда дай лек на моето дете. Този приятел каза след няколко дни, моето дете стана здрав. И аз се чудих как нашия Бог приема нашите молитви и приема нашите ятви също. От Канада, секретар Лежна пише, една жена каза, че неговия мъж каза, че ще даде $1000, но нямаше работа. Не беше възможно. Само една седмица имаше да свърши година. Секретар са мал дойде в наша къща и мъж каза, че аз нямам пари. Тогава жена каза, че няма да му върнем празно и беше се сейвинг $1000. Тя даде чанда и бъркат на това чанде в една седмица, че има работа за нейния мъж за $7000. Ivory Coast мисионер пише, Сан Педро едно дете, което е 14 годишно момче. Това дете, неговия баща каза, че в неделя казах една работа на моя син. Той каза, че аз съм секретар мал съм в амлате за децата и не дадох своята чанда, защото отивам в училище. Сега ще работя в някъде и тези пари, които ще получавам, ще дам чанда. Този баща каза, аз ще дам тези пари. Тогава детето каза, че Мураби Сахиб каза, че деца трябва да дадат от спестявани пари. Но не можах възможността и затова днес ще работят от тези пари, които се получавам, ще дам чанда. Той работи и дал пари на пътя на Бога. Това е мислене за децата, които живеят много далечни места, новите участват, които Бог дава на тях тези мисли. От Германия национал терике секретар една жена от Джамаат Кил каза, моя майка в калсия батия тя беше учителка, много пари даваше, когато беше Байрам. Децата имаха нови дрехи, но моя майка искаше в Рамазан да даде парите за
Терикедит и да участва в молитвата за понякога вземеше заем и след това работеше и се върнеше тези пари. Когато за Масджид Бешарат Спейн и имаше малки баджути те даде и много слуша тези неща от другите хора. Те каза, че бях малко дете. Аз мислих, че така имайки болка, не трябва да жетваме. И тези неща миха моето мозък. Миналата година, когато Терикедит, аз мислих, няма да стана като майка си. Така тя раздаваше тези пари по пътя на Бога. И аз мислейки тези неща, само 30 или 35 евро каза. Така стана след малко, че имах много, станах болна и лекар каза, че трябва да станеш, трябва да има операция. Не хареса баджути или облекло. Един ден тя слуша моя хутбе и казах да ятвете по пътя на Бога. Тя каза, слушайки този проповед, аз мислих, че всички си баджути ще дам по пътя на Бога. И така дадох по пътя на Бога. Пак се отидох при лекар и лекар каза, че сега няма да имаш, Бог пази на мен този страх. Мислех, че Бог заради моята гордост да това наказание и сега моето сърце е чист. Моя работа, мъж не работеше в един хотел, затова той не даваше пари по пътя на Бога. И ако той ще има хубава работа, ще дам 500 по пътя на Бога. Така моя мъж сега добра работа. Сега двама дават чанда по пътя на Бога. От Лахор секретар Лазна пише в Абдатаун един член беше болна за много болна. Тя даде каза, че 50,000 повече ще даде по пътя на Бога. Сега има лек и тази болест, която се върнеше обратно и сега тя има пълна лек. Амир Сайф Гамбия пише, че Джара един приятел, дистрикт, постоянно даваше пари в Терикедит. В него семейство имаше болест за животните, така умираха много животни и всичките хора с животни умираха, но неговите всичките животни бяха здрави. Всичките питаха, защо твоите животни са живи. Той каза, че всяка година от своите животни продавам едно животно и давам чанда по пътя на Бога. И така Бог е пазил моите животни от болест. И други 7 хора също дадоха Терикедит чанда. Те гледаха, че техните животни също станаха здрави. И лекар на животните каза ветеринар, че няма да бъде едно животно жив. Когато той пак се върна в село, когато гледа, че как лекувахте своите животни, че вашите животни са здрави. Той каза, че една стара жена, тя вземе този раси за чанда, че така лекуваме. Това този лекар се чудва, че той ще чете за Джамат Ахмадия. Той взе много литература в далечните места, хора, които живеят там. Вижте как тяхната вяра е много силна и развитие има вяра в вярата. И тази предаността и уповаване в Бога и доверие в обещание на Бога, който дава възможността, че другите мислят за исляма. Нека Бог да увеличава тяхната вяра и винаги да им благослови с любовта си. Разказвайки тези случки за благослови на Бога, както в началото на ноември започва новата година за Терикедит,
призовавайки новата година Тарикедит, ще казвам за миналата година, тази година Тарикедит, който 85-та година започва от 1 ноември и 84-та година, които благослови бяха на Бога. 12.79 милион паунд лири праведните хора ятваха по пътя на Бога. Че от миналата година с благословението 2100 паунд повече е това. Така Бог е дал възможността на членовете на джамата да ятваха по пътя на Бога. Пакистан е на първо място, след това Германия на Британия, Америка на трето, Канада четвърто, пето Бхарат и Индия, Австралия, седмо Мидл Ист един джамат, 8 Индонезия, девето Гана, 10-то място Мидл Ист един джамат. Съжаление, първо място Америка, ЮК, Австралия, Сингапур, Sweden, Belgium, Germany, Canada и Финланд. От Африка, джамати Гана, Найджерия, Гамбия, Танзания. Участващите брой те дават се обърне внимание към това за благословението на Бога, че 1.7 милиони хора участваха и 117,100 повече дадоха. Найджер, Гамбия, Бенин, Буркина Фасо, Гана, Найджерия, Камерун, Конго, Киншаса, Либерия, Моришес и Айвори Кост. Те много добър начин участваха. Индонезия, Джамаат, Индия, Пакистан, Канада, Америка, Норвей и Малайзия. Те участваха. На втора вълна в благословението на Бога, че 5927 участващи в ятва за пари. В Пакистан три големи райони, Лахор първо, второ място Рава, на трето място е Карачи. Рава е в Азла. Той не е район, това е един град. И Сиалкот, Саргода, Гуджарат, Гуджранвала, Умаркот, Хайдарабад, Наровал, Мирпур Хас, това Тексан и Мирпур Азад Кашмир. И Джамати Исламабад, Амара Дефенс Лахор, Имара Тауншип Лахор, Амара Rizabad Karachi, Peshawar, Imarat Kushnipur Karimnagar Faisalabad Quetta Nawabshah Bahawalpur Okada. В Германия първите 10 джамати Нойс, Ройдермарк, Пинебърг, Медиебад, Киел, Флорсайм, Кобленц, Вайнгартен, Колон, Лимбург. И локал имарат Hamburg, Frankfurt, Morfelden, Grossgrau, Litzenbach, Wiesbaden, Mannheim, Reichstadt, Offenbach и Darmstadt. И 5 региони в Великобритания, Лондон, A, B, North, East and South. И Британия 10 джамати големи, Масджид Фазл на първо място, Виста Парк, Бирмингъм, South, New Malden, Bradford North, Islamabad, Birmingham West, Glasgow, Gillingham и Scunthorpe. И малки джамати 5 Сменвелис, North Wales, South Wales, Edinburgh. За първите първите South West Midland, Islamabad,
North East Scotland. В Америка първите джамати Ошкош, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, York, Central Virginia, Georgia, Toronto, Los Angeles East, Central Virginia, Laredo. За парите Brampton в Канада, Peace Village, Calgary, Vancouver, Western и Mississauga. За парите 5 джамати в Канада, Edmonton, West, сега са джамати, Edmonton West, Durham, Hamilton South, Bradford и Saskatoon North. В Индия първите 10 джамати са за Ятва, Tapapatинбо, Кадиян, Панджаб, Хайдерабад, Телангана, Kerala, Chennai, Tamil Nadu, Kerala, Bangalore, Karnataka, Kolkata, Bengal, Singhadi, Kerala, Karnal Town, Kerala, Karnataka. Of Subajat, Purvo Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi, Maharashtra. За колективна в Австралия първия джамат Касл Хил, Мелбърн, Мервик, ACT Canberra, Mervith, Melbourne, Northern, Maziden Park, Adelaide South, Brisbane, Logan, Brisbane, Edmonton. И за парите Османия, Canberra, Castle Hill, Darwin, Marden Park, Melbourne, Maverick, Sydney City, Perth, Campbelltown и Парамета. Нека Бог да благослови на всичките, които ятваха по пътя на Бога и да им благослови. Иншалла тала хората мислят, че разказвам за своето пътуване в следващата проповед, иншалла ще разказвам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر